Пък не се изпути. Трябва да знаеш. Ами днес е ден за правене на кускус. Кускуза се прави, като се започва още през нощта. Прави се заправак. Този заправак се прави от царевично брашно и се добавя гриз. Наводняват се тези две съставки хубаво с вода, разбъркват се хубаво, наводняват се с подсолена вода. След това се пресява и се оставя на един бял чаршаф този заправак за сутринта. Сутринта раното сядат две жени по-така силни, по-ячки, Мощни, които издържат на такава трудна работа и започват с самия заправак, добавят бяло брашно, сипват от подсолената вода и това се казва подхранване на кускуза. След като вече са пораснали зърната, се прави едно извиване на кускуза, което извиване довежда самите зърнца до гладкост, да станат по-гладки и следва процеса на пресяването. Вече на истинския готов кускус, ето го този процес, по-едрите зърна се отделят, които са готови вече за слагане в казана да се готвят, а по-дребните остават пак да се подхранват назад. И след като е готов кускуза, 4-5 купци. Да, 4-5 тавички, като има готови, се слагат в специален чершаф месал, който се слага в казан. Ето това е готовия вече за печене. И се слага в казан, в който казан се слага една дървена скара и под скарата се налива вода, за да може самия кускус да се вари само на пара. Парата да минава през него. Отгоре се завива и от време на време се наблюдава дали е готов. Той за 20-30 минути е почти готов. И това се казва, количество в казана се казва кивгир. Един кивгир сме направили кускус и сме го изпекли. И след като вече се изпече, кускуза се изкарва от самия казан и се слага на една софра. И там вече се раздробява на по-малки топки и се стрива, за да се получат отделни зранца кускус. И така готовия кускус се слага на чершафи, на слънце, за да може да се изсуши. И след това се прибира за съхранение в може в стъклени буркани, може и в пластмасови кофи. Вече кой с каквото разполага и си го съхранява за година, за 2, дори 3 години.
Като се пресушава, всяко лято си го изкарваш на слънце, да се пресуши и пак си е хубав за консумиране. Много е вкусен пресен. Да, много е. Най-вкусен е пресен. Като се извади. С орехови ядки е перфектен. С домати. Даже и с кисели домати. Ами това е накратко процедурата за правене на кускус. Изключително ми е драго да ви кажа добре дошли на този кулинарен фестивал за халвата и кускуза. Когато тръгнахме идеята да правим със Сдружение Неврокоп към местната инициативна група Гоце Делчев Гърмен Хаджидимово, програмата Съхранение на традициите и обичаите, много хора бяха скептични и казваха: какво ще правите? Халва, кускус. Днес съм щастлив пред всички вас да кажа, че станаха и халвата, и кускуза. Благодаря на всички майстори, благодаря на Аба Кадифа, на Зейнеп. Зейнеп ръководеше групата в Абланица, Кадифа в Долно Дряново. Идеята беше да предадем на тези цветя, които са пред мене, как става, как нашите прадеди са го правили. Тези от моето поколение още си го консумираме, искаме да е ръчно направен и той е ръчно направен. Надявам се рецептите, които ще качиме в клипа, да станат достояние до повече хора. Благодаря на всички вас за това, че се отзовахте, че ни посетихте. Сега искам да дам думата на госпожа Тереза Вакарева, изпълнителен директор. След това ще дам на господин Иса думата като член на управителния съвет, но най-напред думата е на дамите. Тя е мотора от 7-8 години на местната инициативна група в
Гърмен, Гоце Делчев, Хаджидимов. Тя ни стимулира, тя ни дава кураж, че могат да се случат неща. Заповядайте, госпожо. Уважаеми дами и господа, добре дошли на днешното събитие. Фестивал на халвата и кускуса, организиран в проект на Сдружение Неврокоп, проект за съхранение и популяризиране на местните обичаи, идентично събитие култура, чрез популяризиране на кулинарните обичаи по територията на местна инициативна група Гоце Гърмен Хаджидимов. Като изпълнителен директор на местна инициативна група Гоце Гърмен Хаджидимов, за мен е удоволствие, че започна изпълнението на проектите, свързани с мярка 7, опазване, съхранение и популяризиране на местното културно-историческо наследство и природно наследство на територията на нашата местна инициативна група. Мярка, която ние включихме в стратегията за местно развитие, изпълнявана в рамките на програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020. И мярка, която планираме отново да бъде включена в следващата стратегия за местно развитие, разработването на която към настоящия момент финализираме, периода за 2023-2027 година. Защо е важна тази мярка за нашата територия? Това е мярката, с която ние изпълняваме дейности и събития, които допринасят за оживяване на нашата територия, съхранение на местните традиции, култура, природно-историческо и кулинарно наследство. Това е мярка, благодарение на която ние обличаме младите хора, така че те да бъдат съпричастни към традициите, които са запазени на нашата територия и да максимално да използваме възможностите те да бъдат предадени от по-възрастните на по-младите. Предаване на традициите от поколение на поколение. Предстоят в рамките на тази мярка от стратегията ни имаме 5 проектни предложения одобрени и за мен е изключително важно, че това е проекта, по който стартира едно от тези 5 събития, които ще се проведат. Имаме такива събития, които ще продължат и ще се провеждат в рамките на тази календарна година, а останалите през 2024 година. За мен ще бъде удоволствие да ви поканя и на следващия фестивал, който ще се състои на 14 октомври от 12 часа в село Леща. Това е фестивал в неразказани истории по горното течение на Канина река, Лещен, Ковачевица и Горно Дреново. Фестивал отново, по времето на който отново ще бъдат представени традиции, фолклор и кулинария. Възстановка на стари занаяти, като каменоделство, зидарство, дървопреработка, представяне на изкуство, стенно везане, народно пеене и автентичен фолклор. Аз най-напред искам да благодаря за поканата, днеска да бъда на това прекрасно място и по този уникален повод фестивал, който е посветен на традициите, обичаите в нашите родни места. Поздравление, господин Арнаутов, за това, което правите. Госпожо Вакареева, поздравления за това, че давате такива възможности. Искам да поздравя и младите хора, които видях как активно се включват в приготвянето на кускуза, на тези младежи, които готвяха халвата, на техните родители, баби, които правяха баниците. Поздравления за всичко това, което правите. Желая по-нататъчни успехи във вашите начинания. Благодаря ви. На кускуза и халвата без нейната помощ, без помощта на Зейнеп, която в момента е ангажирана с изваждането на втората порция кускус. За всички трябва да ви кажа, че това е типов кускус, типово брашно, така че ви приканвам да се вземете. Сърдечни благодарности към колегите учители, които се ангажираха с децата.
да могат да им покажат възрастните това, което се е правило и това, което искаме да остане тук и да го показваме на много хора. То е ценно. Ние не осъзнаваме, защото го правим много често, но това е ценно и трябва да го показваме. Идеята ни е да направим филм, да го показваме, да го видят много хора, да привлечем много туристи, да има поминък на хората. Заповядай! Благодаря ви на всички. Искам да ви рецитирам една песен. Не мога да изпея, но ще ви изрецитирам. Пустян салик без сабо, барек не чека неделя, сватба не да се разворне, гости не да си отидат, ами тихо попита, разпита, имаш ли Фатме имане, имане още и мене. Фатминка тихо продума, Фатминка тихо романи, имам си Салих, имам си 9 товара тьошък спад, до 9 крави младочни, с 9 малки телета. Стани си, Фатме, събери, твоено тьошък спад, мен ми не трябват кравине, мене ми трябва имане, имане още и мене. Имах си Сали, имах си, ам го харизах або му, да ми изкути 9 товара, 9 товара тьошък спад. Имах си жълти алтоне, жуханско, блатско ливаде, падалско, градско градине, ам ги харизах або му, да ми изкути тьошък товара. Стани си, Фатме, върви си, мене ми не трябват крави младочни. Тихо Фатме зазбира за сгада, на Салих тихом продума, Салихо първо венчило. Учинки да ти не останат в мойна тяжка снащица, в мойно бяло личице. Thank you.